Продължаваме с спортните теми в емисията. Пореден успех през този сезон постигна Живко Добрев от клуба по конен спорт Кабиук на международния турнир по всестранна езда в Румъния. Той и неговия кон Темп се класираха трети в тежкото изпитание при двете звезди. Състезанието се провери в Румъния, в град Флоренца, в Карпатите. Едно от последните международни състезания на националния отбор, в който участва и Живко Добрев. Само че ние участвахме, селекционера на националния отбор пожела да вдигне коня в две звезди. И Живко участва на две звезди на самото състезание. Като организация беше много добро. Участваха 4 нации. Значи българи имаше, унгарци, румънци и на французойка имаше. За кроса мога да кажа, че беше техничен, хубав, сериозен. Все пак е две звезди. И за представянето на Живко се класира на трето место с негова грешка. Но съм доволен от това представяне, но има още да се желая и има какво още много да се работи. Живко, трите дисциплини, как ги видя? Къде беше най-добре и къде според тебе направи грешката, за която Станчо спомена? Аз за първи път участвам крос две звезди. Тая година ми е първа. В кроса малко се изпързалях. Трудно беше и кроса беше много тежък. 4400 беше дължината. И общо е така. Конкури пика добре беше. С две бутания минах, кончето беше много изморено. Добре, доволен съм. А обеската, която по принцип е така ахилесова пета за много от състезателите? Да, обеската също много съм доволен. Излязах с 65 и много напреднах, защото по миналия път бях малко по-зле. И напредвам. Съперниците? Съперниците, да, имаше конкуренция. И така. Като тандем добре вървят и то това е целта, нали? Не само да стоим на едно место, да се върви нагоре. В случая, както се дигна коня в двете звезди. Но дано да е за добро. Ръководството на баскетболния клуб Шумен даде пресконференция преди началото на новия сезон в мъжката баскетболна А-група. Бяха очертани и новите моменти в структурата и стратегията на клуба за близките 5 години. Дни преди началото на новия сезон в мъжката баскетболна А-група, ръководството на клуб Шумен запозна журналистите с новостите при тях. От известно време има нов управителен съвет, чийто председател е нотариус Петър Абаджиев, негов заместник Ваню Георгиев, а членове – бизнесмените Станислав Николов, Валентин Василев, Илиан Хараланов и Стефан Радушев, както и съдията по баскетбол Младен Младенов. Всички от новата управа са бивши баскетболисти и имат идея да заложат на по-различна стратегия, насочена предимно към откриването и подкрепата за израстването на шуменските таланти. За първи път от много години започва работа и в женското направление. От петима треньорите са сведени до трима – Янко Янков, Милчо Колев и Ваня Крумова. Обяснението – парите да отиват за децата, а не за работни заплати. Членът на управителния съвет Станислав Николов благодари на предишния ръководен орган на клуба и начерта новата стратегия, защото според него било грешка да се вземат силни състезатели отвън, които идват само за мачовете. По този начин били загубени 11 и 12 класниците, които не излизали в мачовете и се отказали. Стария управителен съвет, нашите благодарности и уважение към него. Голяма част от съвета бяха вече на възраст над 65-70 години и сами пожелаха да се оттеглят, тъй като някои от тях чисто физически нямаха възможност да продължат. Беше взето решение да бъде разширен малко управителния съвет. Имаше си общо събрание на клуба. Когато започнахме работа, направихме една проста статистика. Училищата, които са в Шумен, броя деца, които са заети от отделните училища, по отделните възрастови групи
и на тази база на равносметката, каквото унаследяваме от стария управителен съвет, направихме някаква разумна равносметка с това, с което разполагаме, какви отбори могат да бъдат формирани и къде можем да участваме. Управителният съвет на базата на това, което унаследява, се е прецелил в следващите поне минимум 3 до 5 години. Тоест в тази година и до година не очакваме почти нищо. Много важното е да бъде формирана някаква по-широка база. Янко Янков, който е изпълнителен директор, треньор на мъжете, кадетите и юношите старша възраст и състезател, обясни, че в това първенство, което започва с гостуване в неделя на Дунав Русе, резултатите не са важни. 90% от състава са момчета по на 18-20 години. Всички са шуменци, включително и топ-реализаторът Георги Денчев и гардът Георги Сотиров, които заедно с него като играещ треньор ще дават рамо на младите. Мъжката формация трябвало да служи само като пример за малките, да бъде цел, към която те да се стремят. В ход е вече идеята по специална програма да се водят групи в шуменските училища, тъй като проблемът с базата в града е сериозен. За целта ще се осигурява финансиране и методическа помощ за преподавателите по физическо, които да работят с учениците на място. Бюджетът е около 60 000 лева, като има няколко шуменски фирми, които помагат, а помощ, макар и скромна, идва от Просветното министерство и от федерацията. Утре от 11 часа и 30 минути на ученическия стадион е регионалното дерби между децата от първите отбори на Шумен 19-29 и Лудогорец. В събота втори отбор на шуменския клуб гостува на втори отбор на Добруджа. УЕФА започна дисциплинарно разследване на инцидента по време на матча между Сърбия и Албания в Белград. Решението ще бъде обявено на 23 октомври. Вариантите. Служебна победа 3-0 за Албания или за Сърбия, доиграване на мача пред публика в Белград или доиграване на неутрален терен. Това беше и последната информация в емисията ни. Пожелания за приятна и спокойна вечер от екипът ни.